2250 лева е била издръжката на домакинство 4 души през декември миналата година или 563 лева на човек. Данните на КНСБ показват ръст в издръжката на хората спрямо предходните 3-3 месечия на годината. Основната част, близо половината от домакинствата, живеят с доход между 300 и 563 лева на член на домакинството. Това са около 3 милиона и половина или малко над. Тук имаме известно увеличение, както и на последната група, която живеят с доход на лице от домакинство над издръжката, над 563 лева. Тук са 1 милион 600 хиляди българи. Ръст има и при средната работна заплата с 7,5% през 2016 година. Паралелно с нарастването на ръста на средната работна заплата за 9 месечето, нараства и броя на наетите лица с 2,1% на годишна база спрямо същия период 9 месечето на 2015 година. Според данните на КНСБ, хората с висше образование получават близо 3 пъти повече пари на час, отколкото тези с начално или средно. Синдикатите призоваха за пореден път за поетапно увеличаване на средната работна заплата с около 15% годишно. От КНСБ приветстваха идеята, заложена в програмата на ГЕРБ за предстоящите избори за средна работна заплата в размер на 1500 лева. Синдикатите обаче се обявиха против двойното облагане на хората, получаващи възнаграждение над 10 000 лева. Тук няма никакъв фискален ефект. Става дума за около не повече от 7 000 души, по данни на НСИ. И дори моралният такъв сякаш се губи.